БСП не вижда скандал около написването на антикорупционния им законопроект. Преди дни бизнесменът Георги Гергов обвини левицата, че заради липса на опитни юристи в парламентарната група, законопроектите им в момента се пишат от външни юристи. Според Гергов, депутати като Янаки Стоилов, Михаил Миков, Атанас Мерджанов и Ангел Найденов в момента липсват. Припомняме, че след промяна в устава на партията за максимум 3 депутатски мандата, те не намериха място в 44-тия парламент. Според социалиста Крум Зарков обаче, БСП работи с външна правна кантора от 5 години и законопроектът, борещ корупцията по високите етажи на властта, само е консултиран с външни юристи, а не е писан от тях. Този законопроект, началото му беше поставено и беше написан от членовете на БСП, на депутатите на БСП от правната комисия, сред които съм и аз. Беше изпратен на всички членове на Националния съвет. 2 или 3 седмици преди да заговорим за него, публично беше изпратен по имейлите на абсолютно всички членове на Националния съвет, където действително има много качествени юристи, и които са имали възможност да се запознаят с него. След това беше изпратен на кантората, с която ние работим от началото на, не за да го напише, а като консултация, така както сме правили с всички законопроекти, които сме внасяли. Тази кантора се казва Илиев и партньори, ние работиме с нея, тази парламентарна група работи с нея, така както същия адвокат е работил предишната парламентарна група и по-предишната. Той е, например, автора на последните ни 5 или 6 конституционни жалби. Няма тук нито нещо ново, нито някаква новина, нито каквото и да било. Подаването на анонимни сигнали не е залегнало в законопроекта на БСП, каза Зарков, но не го изключи. Ръководството на БСП проведе среща с посланници на страни от Европейския съюз, по време на която са ги запознали с проекта на антикорупционен закон. Това е част от поредицата консултации, които столетницата провежда по въпросния законопроект. При предишните срещи с представители на съдебната власт, проектът на БСП беше разкритикуван основно заради процедурата по назначаване на председателя на така нареченото антикорупционно звено. Те изразиха притеснение от факта, че ако председателят на антикорупционното звено се назначава от президента, както искат социалистите, тази структура няма да се отчита пред никого и съответно има риск да действа безконтролно. В тази връзка магистратите подкрепят проекта за антикорупционен закон на Правосъдното министерство, предвиждащ председателят да се избира от парламента и съответно да се отчита пред депутатите.